как се стигна до идеята да представите Добричкия зоопарк и неговия директор. Здравейте! Първо искам да ви благодаря за това, че се свързахте с мене и така имам честа да говоря с вас относно това. За идеята конкретно за целия проект, защото то не е само видеото, а е цялостната визуална репрезентация, така да кажа, на зооцентъра. Ами, ние с Християн се познаваме от няколко години и аз винаги съм се възхищавал на неговия дух, на неговата личност и на идеалите, в които той вярва. И особено когато се захвана с дейността на зооцентъра, много исках да помогна по някакъв начин, още в самото начало. Но понеже бях в Англия тогава и аз, учих в университет и нямаше как пряко да помогна. И сега, когато се прибрахме, както аз, така и моят приятел Мартин, и неговата приятелка Деница, всички се прибрахме и просто седнахме една вечер и си казахме, добре, сега сме тук, имаме време, което може да използваме пълноценно и да направим нещо така добро за нашия град. И се хванахме с зооцентъра, защото, както ви казах, и познаваме Християн, вярваме в идеята. И до сега много хора са останали с едни впечатления за зоопарка, така че не се поддържа, че така от много години никой няма голям интерес към него, а всъщност се случват много неща там и много, много инициативи. Затова се хванахме заедно да направим сайт, да направим Facebook страница, Instagram страница и естествено, нали, аз имам голямо желание да разкажа цялата история на Християн, защото вярвам, че това е нещо, което трябва да стигне до повече хора и знам, че ако не го направим ние, няма как иначе да стане това нещо, няма как да достигне до повече хора, защото самия той е много зает с така важни действия по поддръжката на зооцентъра, по намиране на храна, по кандидатстване по проекти и просто самия той няма как да даде повече енергия за представянето на зоопарка пред обществото, в социалните мрежи. И сметнахме, че ние ще му подадем така една ръка за един определен период от време, докато сме тук. И се хванахме и около месец и половина, някъде два почти, работихме здраво да докараме до този етап в момента, за да можем да представим всичко. И много се радвам, че има хубави отзиви, защото, пак казвам, това е кауза, която си струва. И когато видиш нещо и се препознаеш в нещо, в което и ти вярваш, трябва да подадеш ръка и трябва да помогнеш по някакъв начин. И това направихме ние реално. Пред камерата, освен Християн, застават и обитателите на зоопарка. Поне на мен много силно впечатление ми направиха кадрите с животните. Как се получиха толкова хубави кадри? Каква е тайната? Няма тайна, просто много време прекарано там. Защото, както знаете, самата площ е много голяма и животните могат да си решат дали те искат да се покажат или искат да си се усамотят и да се скрият и да си останат така в тяхното кътче. И беше много интересно, защото аз допреди това не бях снимал животни и ми беше много интересно, защото дълго време стоях и чаках докато се нагласят, докато ми се покажат. Особено беше много трудно с мечките, защото те постоянно се криеха и така си се усамотяваха и ходих няколко пъти, за да мога всяко едно животно да го покажа в така, неговата среда и неговата визия да я представя по напълно подобаващ начин. Така че беше много интересен процес и от творческа гледна точка, защото всяко животно трябваше индивидуален подход. Много трудни бяха и кенгуртата, защото те също не се спираха, те също са в доста голямо ограждение и си бягат. И беше трудно да ги хвана, пък същевременно не исках и да ги плаша. Исках, нали, да съм минимално като нарушител и като пречка за тях и да им развалям спокойствието. Така че беше интересно. Очаквахте ли толкова положителни отзиви в деня, когато излезе видеото? Много коментари, много споделяния, много гледания. Да, всъщност ние много се радваме на това и се надяваме това нещо да продължи, за да може
нали, както и във видеото Християн казва, нали, че това място то е на хората и всеки от обществото трябва да по някакъв начин, нали, да чувства така, да се чувства някаква принадлежност към това място и всеки, който може, нали, да отива и да помага това място да става все по-добро, защото в крайна сметка от нас зависи дали места като зооцентъра ще просъществуват и ще се развиват. И затова се надяваме, нали, с този интерес, който в момента генерираме, нали, той да не си остане само в социалните мрежи, а наистина хората да го посетят най-малкото, да разберат малко повече за всъщност каква е идеологията в момента на директора и какво той иска да направи с този спасителен център. Много хора се свързаха с нас и постоянно ни пишат за животни, които са намерили блъснати животни, спасени животни. Много се радваме, че реално имаме сега тези социални мрежи, през които те могат, нали, по още един начин да се свързват и се надявам, нали, да се разрасне повече дейността. Как се насочихте към снимането и монтажа? Да кажем, че сте завършили тук в Добрич местната езикова гимназия. След това продължавате в Англия. Разкажете ни за образованието там. Ами да, всъщност аз да завърших, както казахте вие, в езикова гимназия. Много се колебаех какво всъщност да уча, защото още от гимназията така изразявам афинитет към изкуствата и се чурих точно с кое да се захвана и просто киното беше съвкупното на всички и реших, че така едно голямо предизвикателство за мен ще бъде точно да изляза навън в чужбина и да видя от първо лице как се случват нещата, да науча, като мен още от самото начало идеята ми беше да се върна в България. И просто след 3 години в Англия, наистина съм страшно доволен от университета, в който учих и от знанията, които получих, от хората, с които се запознах. Смятам, че доста се развих като личност там и като творческа личност също. Но това, разбира се, е процес, който с години ще продължава. Нали? Не смятам, че до тук се спира. В кой университет в Англия, в кой град и каква точно беше специалността? Ами, значи аз учих в Лондон, в северо-западен Лондон. Университета ми се казваше Middlesex, който има много специалности в него, но киното е много развита и е една от киноспециалността. То е, самата специалност се води филм, като уча всеки един аспект от киното, от режисура, до продуциране, до монтаж, до операторство. Минахме през звук, през абсолютно всеки един аспект, до който може да се докоснем в киното и правихме много проекти, в които бяхме поставени в различни групи и учихме точно всяка една роля в една кинопродукция. И така, доста съм доволен от това ми решение и просто така се случи, че трябваше и по-рано да се прибера от тогава, когато възнамерявах заради вируса и просто нещата си се наредиха така както трябва. Няколко пъти спомена името Мартин, като човека, с който заедно сте работили по цялостната идея за популяризиране на зоопарка онлайн. Да кажем, че става дума за Мартин Кирилов, познат като барабанист на вече известната в цялата страна добричка банда Blood Rush. Именно там познавам и друга част от твоето творчество. Работил си върху клипове на Blood Rush и то мисля, че в Англия от периода на групата, когато и тя бе на острова. Разкажи ни за това как се прави клип на рок песен. Ами да, всъщност да започна от там, че да, с Марто работихме по този проект и нямаше как да този проект да се случи изобщо, ако не беше той с неговите организационни умения. Относно подръж, да, аз съм страшно благодарен, че познавам тези момчета и много се гордея с тях, още от гимназията. И съм плътно с тях от тогава, по всичките им турнета.
имам така честа да ги снимам по концерти. И да, направихме един видеоклип в Лондон, който изцяло аз организирах, наемане на студио, снимане, наех си екип, който да ми помогне с изпълнението на този видеоклип. И така мисля, че се получи на ниво. Но като имахме идеи тогава и за още, просто в бъдеще вероятно ще се развият тези планове. Аз имам и много техен материал заснет от турнета, които може би след време ще пуснем, може би не, ще видим вече там как ще се разберем с тях. Но да, имам така честа да съм с тях през годините, в които издават албумите си. Съм благодарен, че мога и аз по някакъв начин да допринеса, не чрез музика, но чрез друг вид изкуство, да допринеса към това, което те правят, защото те също така развиват една страхотна културна дейност. Доколкото разбрахме, си започнала работа в столицата. Разкажи ни за нея. Реших да се преместя в София. Така, първо да кажа, че смятам да си остана в България. Нали, за момента, след това връщане ми от Англия, не смятам да се връщам там за момента. Искам тук да си развивам дейността, искам тук да се занимавам с кино. И просто първата стъпка, която направих, беше да се преместя в София, защото тук са главните киноцентри на центъри на България. И така лека по лека първо си намерих сега една работа, която не е много по моята специалност, но за момента е като преходно. Занимавам се малко с гейминг индустрията в момента, но това е просто преходно, докато започне така отново да се развива дейност с кино. И тогава ще се насоча пак към моето нещо и ще се върна с пълни сили. Известни режисьори избират България за място, където да правят своите продукции. С коя голяма кинозвезда от режисьорите е твоята мечта да работиш? Ако трябва да съм честен, повече... понеже аз имам афинитет към режисурата, но ако трябва да съм честен, повече клонява в момента към монтажа и към постпродукцията в кинопродукцията като цяло. И в момента така има следя повече монтажисти, които развиват дейност, защото искам главно от тях да черпя опит. Но разбира се, има и режисьори, които така създават страхотни филми в момента. Нямам фиксирани личности, към които се стремя. По-скоро си търся пътя и търся опита, който мога да придобия като цяло в тая насока. Благодаря ти много за това интервю. Вярвам, че ще има поводи за напред да се чуваме покрай филмите, в които съм сигурен, че ще имаш участие. И аз много ви благодаря. Разбира се, ще продължаваме дейността си за напред, ще дързаем. Много ви благодаря отново за отделеното време и се надявам пак да имаме повод да се чуем.